сам си те ти, но сърцето си ми ти. Разбирам те и моля те, не те и не ме лъжи, само не не те и не ме мъчи, но сърцето си ми ти. Рок давай, мама.
Също от така родина, най-голямата сестра в Германия, която се намира 1000 лева! И най-вече за нея поздрава. Айде година!
Thank you.
50 лева, 100, 150, 200 лева. Живи и драйв! Oh!
Аминь.
Слава!